си да каже няколко поздравителни слова и да открием този прекрасен интернационален християнски център. Моля ви за аплодисменти. Happy to celebrate today the opening of this new sanctuary. Щастливи сме да празнуваме откриването на този Божий храм. And so we will cut the ribbon, showing the significance of our entering into a new place of worship. Като отрежем тази лента, ние ще искаме да покажем, че влизаме в това ново място. We celebrate with the Bulgarian people for their faithfulness to God. Празнуваме заедно с българския народ за тяхната верност към Бога. And may this entrance celebrate many lives entering into a new relationship with Christ. И нека този вход да стане място, през което хора влизат и намират нов живот за Господа. Амин. I would like to invite our designated guests. Искам да поканя Ким Хартснер, който е екзекутивен директор на мисия East. Също така Арни Кристенсен, който е представител на Wise Men International, и брат Дъглас Лерой, да отрежат лентата и да открием този център. Български мед! Български мед! Вкусно! Той говори с мед.